Да се молиме за тия хора, защото дявола така действа, настройва брат срещу брата, сестра срещу сестра. А в 6 глава от притчи е записано, че Бог мрази най-много 7 неща. И 7-то е оня, който се е раздори между братя. А не само между брата, и между сестри. Нали? Господ мрази такъв човек, който се е раздори. И Господ да ги вразумява тия братя, а те са братя. Нали? Кръстени, новородени и не могат да се гледат. И ако има такива и между нас, прощавайте си, нека всичко да минава от вас. От вас да мине. Защото пък в 6 глава 1 Коринтяните, там пък пише, голем срам е светии да се съдят пред неверващите. Сега там ги нарича вярващите светии. Нема ли един между вас мъдър, който да отсъди, и тук имаме проблеми с съденето, защото съденето е когато издадеш присъда. Нали? Отсъждаш и викаш, що е, го пращаш в дявола, в ада. А когато кажеш, че това, което правиш, не е редно, това не е съдене. Това е изобличаване. Това е изобличаване на греха. Е, казано е как. Първо трябва да изобличим насаме. Да разбереме, че ако човека, когато го изобличаваме, не го изобличим, той ще си отиде в ада, ако не се покае. И затова е по-добре, и затова казва апостол Яков, ще върнете някой, ще покриете много грехове, ако върнете един заблудил се, ако върнете такъв, който се е заблудил. Но понекога той е заблуден и не иска да слуша, и той ще разбере един ден, че е по-добре било не само да го изобличиме и да фанаме да го набиеме, само и само да се спести, да се опомни и да спаси душата му. И така да се изправиме и да започнем. Господи Исусе, благодариме Ти, че отново се събрахме на вечерна молитва. Молиме Те да присъстваш на нашето събрание, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда. Господи, и да ни помогнеш да опазим вярата си до край, за да наследим тези чудесни обещания, които Ти, Душе Свят, даваш чрез апостол Павел. Око не е видяло, ухо не е чуло и на ум на човека не е дохождало това, което Господ е приготвил за ония, които го обичат. Господи, това, че сме дошли тук на това събрание, означава, че Те обичаме и Те търсиме. И търсиме Твоя дух, търсиме Твоите благословения, търсиме Твоят мир, търсиме здравето, което Ти даваш. Благодарим Ти за всички тия нужди, които Ти си изпълнил до сега. Тук, на това място, Господи, молиме Те за сестра Мария, която макар и да е далече от тук, в Люксембург, ние Те молиме да бъдеш там при нея, да я докоснеш, да докоснеш панкреаса и да унищожиш всяка ракова клетка. И тя да се върне жива и здрава в България. Амин. Благослови нея, благослови децата и благослови мъжа и благослови и доведи до покаяние. Брати, Господи, вразуми го този човек и нея самата я освободи от огорчението, защото това огорчение не върши Божията воля. От сърце да прости на брат си. Господи, смили се и помилуй ни, молиме Те, благослови също така Виолета Стоянова, и тя има същия проблем, рак на панкреаса. Господи, докосни се до нея и изгори раковите образования. Благодарим Ти, че Мария се храни добре, но трябва да спазва диета. Благодарим Ти, че и Виолета се храни, но и тя трябва да спазва диета.
но те молиме, Господи, да опазиш живота им, да изцериш телата им. Молиме те, Господи, и за сестра Мария от Пловдив с рак на гърдата и с разсейки в черния дроб и костите, да изчезнат разсейките, да се стопат и тя да бъде изцерена и да дойде тук на това място заедно с съпруга си да прославят името Ти. Благослови децата й, Господи, и цели тази майка да отгледа децата си. Две момченца има, Господи, помилвай ги. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, за уния, които са в отеснения. Милост, Господи, за Йордан и неговото семейство, за дъщерите му, съпругата му, помилвай ги, благослови ги. Молиме Те, Господи, за сестра Цветанка, за Васил, за Антуанет, за Иво, за Цветелина, за целия дом, за внучетата им. Господи, смири се за тях. Мило за сестра Виолета и за Ани, дъщеря и Господи, помилвай ги. Мило за брат Джорджи и за Северина и за техния син Калуян. Пази ги, помагай им. Господи, слава да бъде на името Ти. Мило, Господи, за брат Кирил, за Елена, за Владимир и Кирил. Господи, опази Кирил и освободи го от този демон на хазарт. Мило, Господи, за сестра Русица, за Йонка, за Ангел и Ангел също има същите проблеми. И цари краката на сестра Маргарита и цари съвършено тялото и мир, здраве, радост. Моля Те за сестра Снежана, за двете дъщери. Господи, мир да има и в техния дом и за внучето им. Помилвай ги, благослови ги, ръководи ги. Милост за брат Димчо и за неговия дом. Благодарим Ти сега. От всяка вероятно ще започне подходяща за него работа. 8 часа да има време да си ходи и на църква, да има време. Не само да работят по 12 часа. Господи, и други брати и сестри, ако има мъдрост им давай. Молиме Те и за Гергана и цели колената й, Господи. Да се махне това възпаление на колената й. Мило за Неделим баща и за майка и за сестрите и за зетовете и за племениците й. Мило за сестра Теменушка и нейния дом. Благослови дома й, пази ги от всяко зло, милост за Любомила, за брати, за племениците й да са живи и здрави. Молиме Те за сестра Русица, за Наташа, за тоя дом. Благослови, помилвай ги, ръководи ги, пази ги. Господи, милост за сестра Цветанка, укрепи здравето и силите й, кръста й, гръбнака й. Изцери гръбнака й, милост за Николай, Господи, промисли да си намери другарка в живота. Ти си сватовник, помогни, Господи. Милост, Господи, за Първолета, за Димитър, за Симеон, сестра Верка, цели дом. Милост за Панчо и неговия дом, за брат Христо и неговия дом. И сега Те молиме, Господи, за сестра Йоанна и нейната работа. Молиме Те за директна намеса в тая работа. Защити я, Господи. Ти си праведния съдя и затова Те молиме Ти да отсъдиш справедливо. И тя да си започне нормално работа, да си изкарва прехраната и да си гледа семейството. Молиме Те, Господи, за брат Юли от Благоевград, помилвай го, разреши проблемите му. Молиме Те за брат Давид и неговото семейство и майка му и роднините му, промисли и за него и за Юли и за Яков, за да създадат едни нормални християнски семейства,
Помилвай сестра Мария, молиме ти за сестра Вяра. Не знам дали още е жива в Търговище, толкова време е в кома. Господи, изведи от кома. Молиме ти сестра Виктория и нейния дом, благослови ги, помилвай ги. Молиме ти за брат Патриков. Молиме ти за брат Димитър Количев, за семейството му, за децата му. Господи, укрепи го, брат Димитър, жив и здрав, да го видиме на 100 години и нас ни държ. Живи и здрави, слава да бъде на името ти. И сега те молим, Исусе, за Твоята благодат, благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане. Молиме те за Огнян и Петър, Господи, помилвай ги. Молиме те за Люба, погрижи се за нея, Господи. Молиме те за тия души, слава да бъде на името ти. Тук има още една бележка. Със силни болки съм в двете колена, кръста и дясното рамо. Искам Господ да ме изцели, сестра Цветанка. Господи, милост за сестра Цветанка, милост за колената й. Милост, Господи, и за рамото, изцели я съвършено. Милост за брат Николай, има духовни проблеми. Моля те, Господи, ти да ги разрешиш. Съвсем правилно и справедливо. Слава да бъде на името ти. Моля те, Господи, за брат Гергин и цари. Костите му, ставите му. Господи, помилвай го. Молиме те, сестра Мария, която е в Стара Загора. Молиме те и за Марето. Милост, Господи, за Веско и цари баща му. Деменция, майка му. Укрепи паметта й. За Владимир е пред операция, за здраве и спасение, за Лили Петрова, Павлина и сестра, сестра и на 77 години, за здраве, сили и защита, милост за Елена, за пълно божествено изцеление от град Пловдив. Амин. Слава да бъде на името ти. Амин. Може да седнем и... За Люксембург. Люксембург, Мария. Да, Мария. Библията отворена, гледа към средата, може и псалмите, не знам. Да чете псалми. Не знам, аз я виждам отворена по средата. Другото тук от мисля. За Пловдив ти каза, това друга жена ли е в Пловдив, за което спомена Мария в Пловдив? Не, не, Пловдив е Елена, Мария е в Елена. Ами за Пловдив като смена дойде благодатката. Каже, като се може за нас, кое е изцелено и пак даде благодат. Огнян и Петър. Една, как слеж, доста дебела. Значи, свеща боли. И една ръка така пази пламъка да не отдува. Да не изгад. Огнян и Петър, молитвата върви. За Йоанна. Господ ще прави. За Йоанна. Виждам един стар модел автобус Шкода, празен. Шкода. И по-скоро задната част, не знам. Те са едни такива бяло-сини шари. Не вярвам тя да почне да кара Шкодата първо. Добре, сега ще пееме, но ви моля, слушайте се като пееме, внимателно как хубаво се получава. 523. Тук на земли пряк стоиме, а за гората река, но живоще на земли ме, царството на вечността, свяра жива, имаме пошт през Йордан, нему да се довериме, той привождал в Канаан. Слънче в блясък отразява,
neka bdime, ima nebo pres Jordan, nemo da se doverime, to je pribožda Kanaan. Veće množe sto sveti, Amen.
стан. 514, ай да си спомним пожа. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен се Бог и нас живот важен. Не до ръце злодейски повиснаха на кръст, страдания и мъки там претърпя за нас. Борбата с врага ни оттам от кръв стана, но победи не му хвала. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен ще води нас живот важен. Исусовото тяло поиска Йосиф сам и до погреба смело в гроб наблизо там. Но чудни ден настана и камъкът падна. Христос от гроба възкръсна. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръжен ще води нас живот важен. На гроба подранила Мария се жени и ангел там видяла, казал и дете ми, на всички разкажете най-радостната вест, от гроба той възкръсна днес. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен ще води нас живот блажен. Мария изумена пред празни гроб стои, но ея пак блажена, Господ и се яви. С блаженство в душата рабу ми му каза, и тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен ще води нас. Стигнахме до посланието на светия апостол Павел до Колосяните. Павел, апостол на Исуса Христа по воля Божия и брат Тимотей, до светиите и верни в Христа Исуса братя в Колоса. Благодат вам и мир от Бога Отца нашего в Господа Исуса Христа. Благодарим на Бога и Отца, на Господа нашего Исуса Христа, молейки се винаги за вас, понеже чухме за вашата вяра в Христа Исуса и за любовта ви към всички свети, при надеждата на оправданието вам на небесата, за което попреди чухте от истинското слово на благовестието, то пребъдва у вас, както и в цял свят, и принася плод
и расте, както и между вас от деня, когато чухте и познахте истински Божията благодат, както се и научихте от Епафраста, нашият възлюблен сътрудник, който е верен служител Христов заради вас и ни извести за вашата чрез духа любов. Затова и ни от деня, когато чухме това, не преставаме да се молим за вас и да просим, щото вие да имате пълно познание на волята му във всяка премъдрост и духовно разбиране, та да постъпвате достойни за Бога, като му угождавате във всичко, като принасете плод във всяко добро дело и растете в познаването Бога, като се украсявате с всякаква сила чрез Неговата славна мощ за всичко, за всяко търпение и великодушие с радост, като благодарите на Бога и Отца, който ни направи способни да участваме в наследството на светиите в светлината, избавени от властта на тъмнината и ни премести царството на възлюбления си Син, в когото имаме изкупление чрез кръвта му и прощение на греховете, и който е образ на невидимия Бог, роден преди всяка твар. Понеже чрез Него е създадено всичко, що е на небесата и що е на земята, видимо и невидимо, било престоли, било господства, било началства, било власти, всичко чрез Него и за Него е създадено. Той е по-напред от всички и всичко чрез Него се държи. И Той е глава на тялото, сиреч на църквата. Той е начатък, първороден измежду мъртвите, за да има във всичко първенство, понеже в Него благоволи Отец да обитава всичката пълнота и чрез Него да примири със себе си всичко, било земно, било небесно, като ги умиротвори чрез Него с кръвта на кръста Му. И вас, които някога бяхте отстранени от Бога и Негови врагове поради разположението към лоши дела, сега ви примири в тялото на Неговата плът, чрез смъртта Му, за да ви представи свети, непорочни, безукорни пред себе си. Ако само пребъдваме във вярата, твърди и непоколебими, и бъдете непоклатни в надеждата на проповядваното на всяка поднебесна твар благовестие, което чухте и на което аз, Павел, станах служител. Сега се радвам в страданията си за вас и допълвам недостига от скърби Христови в моята плът за тялото Христово, което е църквата, на която аз станах служител по Божията наредба, мен възложена за вас, за да изпълня Словото Божие, тайната скрита от векове и родове, а сега открита на светиите му, на които Бог пожела да покаже какво богатство на слава има за езичниците в тази тайна, именно, че Христос, упованието на славата е в вас. Него ние проповядваме като
Вразумяваме всички човеци и ги учим на всяка премадрост, та всички тях да представим съвършенни в Христа Исуса. Затова се и трудя и подвизавам по Неговата сила, която мощно действа в мен. Амин. И така апостол Павел праща писмо до Колос. Колоса, това е един град в Мала Азия, в който Епафродит, който на галено го нарича Епафраз, той е една и същата личност, Епафродит, беха образувани църквите в Лаодика, Колос и Ярополо. Но там в тия три църкви се появява една опасна ерес, която явно идва от юдеизма, юдействащи християни, които искат да върнат християнството към Стария Завет, като проповядват, нали, да се пазят заповедите, наредбите. И тук има една голема бъркотия между много християни, които си въобразяват, че, нали, закона за жертвоприношенията и други неща си трябва да продължат да стоят и да се изпълняват, но след принасянето на Господ Исус Христос в жертва на Голгота на кръста, всичко това е прекратено. От друга страна пък, закона, Моисеевия закон, нали, за който ние говорим, не кради, не лъжи, не убивай, не е отменен, както мнозина считат, че той вече е закон на кръста и ние имаме да крадем, да лъжем и да правим какви ли не неща, които нямат нищо общо с вярата. За съжаление, нали, че споменавам сестра Ване, тя постоянно се ме укорява, нали, не говори против пастирите. И как да не говоря, като вчера и днес научавам за един пастир в провинцията, че заплашва сестра си със смърт. И той е 50-тен пастир. Нека ме чуе. Защо? Заради ниви, заради имоти. И закона е закован на кръста. И там пише не убивай. И като убиеш сестра ти, какво ще стане? Ще отидеш в небето ли? Или пък други хитрости и лъжи, нали, които научавам от вярващи хора. Вярващи хора, които каза, направи си тук на санара, направи си къща и той си прави къща и после идва и му казва, направи на мене една, до твоите. Ама не мога, ама как не можеш? Аз ти разреших, айде, почни да правиш. Иначе ще ликвидирам. Той човек твърди, че е кръстен святия. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Закона си е закон. Постановленията, наредбите, тия неща са отстранени вече. Те нямат сила. Но законът си остава, включително и един ден да почиваме. И ние като не почиваме, и затова сме болни. Затова България е болна, защото една година, не знам дали вие помните, но България работи на Възкресение Христово. В неделя беше работен ден. И аз не отидах на работа и моя началник, знам, че си християнин, затова ти отметах, че си бил на работа. Еми, това е лъжа. Аз не съм бил на работа. Но той ме отметнал там, нали, че съм бил на работа. На Възкресение Христово. Камо ли да говорим за почивен ден? И после, олеле, болни сме. Болни сме. Болни сме, разбира се. И затова апостол Павел изпраща тия послания, нали, Епафродит за тия трите църкви да внимават. Ние по-натам ще четем в това послание наредби за ястие, какво да се яде, какво да се пие. Няма нищо лошо в това. Един, защото евреите имат такива наредби, като се върне от работа или от вънка, щом влезе в къща да си измие ръцете. Чудесно! Няма нищо лошо от това. Но Исус казва, вие пазите такива наредби за миене на шулци, миене на нали, паници, лъжици, обаче отвътре не сте се измили. Отвътре, от сърцата ни, като не са измили, това външно миене няма много да ни ползва. А трябва първо от себе си да измием вътрешното, а и после и другото да измием. И това е една от причините, то си е наредба.
за това, тая чистота през вековете, когато е имало холера, чума, обикновено евреите, поне са пазили хигиена, по-голяма хигиена от другите народи, не ги е фащала ни чумата, ни холерата. Но може и друга да е причината. Просто Господ ги е пазил. И тогава са ги обвинявали, че те разпространяват чумата, те разпространяват холерата, те разпространяват, както и сега. Те, масоните, разпространиха коронавирус. Еврейско-масонските организации разпространяват коронавирус. Те ли го разпространяват? А вижте какво става в Израел. Израел има ли коронавирус? Ами има. Еми, ако беше така, те нямаше да боледуват. Нямаше да боледуват. Но тук той съобщава на колосяните, радва се за това, че е научил, че те са повярвали, че те са познали истината и че трябва да познават истината, която е скрита от векове за човеците, открита на езичниците чрез Господ Исус Христос. Това усиновяване, което тази нощ сънувах, сън, че много народ се е натрупал на площада, където беше мавзолея, не знам как се казва това площад, аз не ги знам много. Как? Батенберг. Площад Батенберг е пълен с народ. И идва една делегация там некъде от двореца, излиза, бившия дворец, разбира се, и казва: всички трябва да бъдат усиновени. Да бъдем усиновени. Да бъдем усиновени от Господ. Да бъдем братя на Господ Исус Христос. Да бъдем новородени. Това иска Господ. Не само да се бием в гради, да ние сме християни. Но сега като чувам какво става около мене, брат преследва брат си, пастир, и преследва сестра си и брат си заради имот. И какво да кажа? Ама не ги говори, защото хората се съблазняват. Ама не да се съблазняват, трябва да бъдат изобличени. Ето тук е грешката, за която нема да говориш, нема да съдиш. Аз не издавам присъди, аз не издавам присъди. Но това, което става, е за съблазън на хората. За съблазън на хората, за тоя имот, тая алчност, за ниви, за къщи, за не знам какво. Аз съм свидетел на много такива случаи в Долно Камарци и ги повтарям да замечуе целия свят. Един от лявата страна на баща ми на имота там каза: байва, не може ли ме разпиши да си направя, вика, плевник, тук да си слагам една сушина, да слагам сеното, защото имам крава и кози. И баща ми, дай да ти разпиши. О, разписвам. И на това място той прави къща. Идват от тия техниците и казват на баща ми: трябва 2,5 метра от къщата да преградиш. Той казва: аз не съм градил, нема и да града. Ето го той, дето си е направил къщата, да загради. И той мери 2,5 метра в единия горния ъгъл, а долу е на нула. Един триъгълник. И мести оградата. Това ви го говоря, това са фактите. Мести оградата, сяда на пейката вечерта пред дома си там, идва една крава, идват крави от полето, една крава се отбива, муши го в корема и го убива. И къщата му стои. А тая крава никога не е мушила други хора. Неговите па наследници съдят собственика на кравата за това, че е убила баща им. Да не говоря за другите, които чували сте сигурно как вземаха къщата на сестра. Имаха право на една шеста. Една шеста от наследството на баща ми. Нали, те са племенници на втората съпруга на баща ми, от кое... тя нямаше деца от баща ми, и те след нейната смърт имат право на една шест. Те вземаха къща. И на тримата си отидаха по един син, си отидаха, вземаха къща. Какво да говоря по-натам? Нали, знам и други случаи в селото, какво е станало.
Не дейте заради имоти, заради къщи, заради ниви. Не дейте. Една жена там на село ми каза, абе Петре, тук ми дадоха документ, че от едната страна аз гранича с теб. Ела да си вземеш там нивата. Каква нива, бе? Аз там не имам нива, бе. Абе, ела да си вземеш нивата. И по едно време ми идва такава мисъл и ми, па що пише там, де да знам, бое да имам там нива. И сънувам баща ми, не, не пипай тая нива. Не пипай. Те са написали, това са капани на дявола за една нива да си продадеш душата. За една стая да си продадеш душата. За една стая. Не виждам ценка тук ли е. А, така. Не могат да се гледат с братци за една стая. Къщата, сега той Янко казва така, Ценка ще каже по друг начин. Аз не мога да се бъркам между тех, знаете ли защо? Защото 6 глава от Притчи казва, че Господ мрази 7 неща и най-много мрази от всичко, оне, който се е раздор между брат и сестра или между сестри и сестри, между брата и брат. Се е раздор. Не мога да се бъркам, но те не могат да се гледат заради една стая. Защото баща им е казал тая стая на Александър, който носи неговото име, на Ценка една стая и на Янко една стая. И сега те не могат да се гледат. И сега ние се молим, ама нема да има резултат, Ценке, нема да има резултат. Нема да има резултат във внуците ти, в дъщеря ти, в него. Янко жив ли е? Той от коронавирус мисля, че е болен. Така ми се обадиха. Янко, ти май имаш връзка с него. Янко. Отдавна не съм го виждал. Отдавна не си го чувал. Абе, помирете се за тая стая, бе. Направете я такава зона, как се казва? Неутрална. Неутрална. Неутрална, ничия земя. Неутрална, ничия земя и вие да влизате и той да влиза и... Неговите деца и твоите деца и се съберете заедно там. Вие сте кръв, бе. Вие сте първи братовчеди. И не могат да се гледат за една стая. И не е само това. На много места. Заради една стая. Заради там поместена браздата. В Долно Камарци имаше един случай на времето. Аз помня, защото моя вуйчо имаше кръчма в Долно Камарци и аз бех постоянно в кръчмата като ученик, защото слушах много интересни разговори там. Хората в кръчмата не говореха сега за ЦСКА и за Левски, а си говореха съвсем сериозни работи. И двама братя, единия оре нивата и навлезнал две бразди в нивата на брат си. И он отива в селото, взима пушката и го гърми, го убива там на браздат. 15 години го осъди. 15 години. И аз от него съм чувал, че в българското законодателство имало случай, когато някой е осъден невинно. Нали? Някой стоял 15 години в затвора и накрая убие, истински убиец, се изповяда пред свещеника и моли свещеника да отиде да каже на кмета, че он е, дето е в затвора, не е виновен, че той е убийца. И те го помилвали, но казва този, който беше в затвора, той Петър се казваше, дават му един документ. Поради съдебна грешка, вие, другарю, сте свободен. А 15 години в затвора, поради една съдебна грешница. Една грешка. И гледах по телевизията в Америка един човек, който е осъден на 20 години затвор за това, че е обвинен, че е убил жена си, а в действителност той не е истински убит. Когато истинският се разкрива и признава, те го пускат. Но Съединените щати, тия лоши капиталисти, му дават, не помна колко, да не сгреша, но мисля, че около 700 000 долара за това време, когато е бил затвор обещетение. А на нашия Байганю
И само дали един лев. Съдебна грешка, съжалявам. Грешка. Другари, разгрешили сме и край. Не ме разбирайте, сега че ви рекламирам американците, давай да ходим да живеем в Америка. Защото и в Америка, и в България греха е един и същи. Но има съвестни хора, има и безсъвестни хора. И като че ли в България малко сме по-зле, за да ми каже Господ, 70% от българите станаха негодни за покаяние. Негодни за покаяние. Негоден за покаяние е неразумния разбойник на кръста. Слез от кръста, спаси себе си и нас. Слез от кръста, спаси себе си и нас. Това са негодни. И така апостола пише на колосяните да внимават и никакви други начини, средства за доближаване до Бог Отец и до вечния живот да не приемат, освен жертвата на Господ Исус Христос. Освен славата и мощта, която Той си придоби чрез Своята кръв, на Неговия кръст, казва тук, на Неговия кръст Той изкупи всички тия човеци. Освен това, след като се смири до смърт, Той придоби тая власт над всяко началство, над всички видими и невидими сили и сили и власти. И ето тук, чрез Него е създадено всичко, що е на небето, що е на земята, видимо и невидимо. Било престоли, било господства, било началства, било власти, всичко чрез Него и за Него е създадено. И затова брат Ради ми се обажда от Гърция и казва, трябва да се промени символа на вярата, чрез Него всичко е сътворено, да бъде направено всичко за Него е сътворено. Ето тук пише чрез Него и за Него. И в символа на вярата се вземали чрез Него. Сега Той иска и за Него да пишем. Не може да променяме символа на вярата. Не може да се занимаваме с тия работи. Но и за Него е създадено. Цялата Вселена, цялата Вселена, Господ Бог я е сътворил за Своя Син. И сега хората казват, защо? Но не знам защо. Ако ти имаш син или дъщеря, ще направиш всичко за нея. Нали? Ще й направиш апартамент, ще го направиш, ще го обзаведеш, ще й направиш градинка, ще й направиш каквото тя иска, ще й купиш лека кола за нея. Ти, а той е Творец на Вселената. И всичко е сътворил за Него. И чрез Него става всичко. Как става това осиновяване, за което чух тази нощ? Всички трябва да бъдат осиновени. Оня, който не е осиновен, няма да влезе в Небесното царство. Няма. Осиновяването, едни читат, че става, нали? Като повярват, че Исус е Син Божий, съберат се и почват да повтарят. Кръсти, прости, кръсти, прости, кръсти, прости, докато проговорят на чуш език. И вече са осиновени. Но това не е вярно. Това не е вярно. Те просто са получили една дарба да говорят на нов език и тая дарба не е за спасение, запомнете го. Запомнете го това, 50-ни християни, много 50-ни християни ще се събудите пред вратата на рай и няма да може да влезете, ако не сте усиновени. Може да сте кръстени 5 пъти. Може да бъдете кръстени. Ако не сте осиновени, Исус казал на Никодим, не може да влезе в Небесно царство оне, който не е роден отново. Как може човек стар да влезе в утробата на майка си и да се роди втори път? И тук отговарям на дановистите. Ако се родиш не втори, а 2002 път, както вие си въобразявате, че се прераждате, пак ще се родиш плът и кръв. И плът и кръв няма да наследи Небесното царство.
Няма. Разберете го. Няма да наследи небесното царство. Само усиновения от Бога чрез вода и дух. Чрез вода и дух. И кой дава духа, и тук да нема противоречие, кой дава духа? Брат Петър, теб кой те кръсти със Святия Дух? Е как кой? Исус ме кръсти. Ма не, не, кой се моли за тебе? Абе не е важно кой се е молил, бе, хора. Важно е кой кръщава. Йоан Кръстител казва, той е, който ще ви кръсти със Святия Дух, той, Божия Син, той преценява и той те кръщава и ти се раждаш от вода и дух, трябва да бъдеш кръстен и две кръстенета, три кръстенета, едното не било, било поръсване, другото па не било в течаща вода, трето па не знам какво било. Всяко кръщене в името на Отца, Син и Светия Дух е законно, когато човек го приема с вяра. Питам, кръщава се един младеж там в Света София, нали? Кръстиха го там, си мина там ритуала и аз го питам. Вие вярвате ли, че Исус е Син Божи? Ха, как ще вярвам? Добре, що се кръщаваш ти сега, що се кръсти? Защото ми трябва вика свидетелство. Трябва ми вика кръщелно свидетелство. Кой ми нови? Свещеник. Вярваш ли? Вярваш ли, че Исус е? Вярваш ли? Какво знаеш от Евангелие? Ами е така, нали? Трябва ми свидетелство. И това свидетелство не да те ползва, защото не вярваш. Щом не го вярваш. Обичаш ли Исус? Не го обичам. Ето тук идва една сестра, днеска я нема, и казва Исус Христос, не го обичам. Тя е християнка. Тя не го обича. И защо не го обичаш? Защо? Защото искаш да си живееш както си искаш и той да ти каже браво. Ма нема да ти каже. Нема да ти каже. Всички трябва да бъдат новородени, кръстени във вода. Който желая да служи на Бога, кръстени със Святия Дух. Кръщението с Святия Дух се дава за служение. Дарбите са за служение. Небето ще има пророци, ще има хора, които са говорили на чужди езици, които са пророкували, които са тълкували, които са се моли за изцеление на болни, но и в ада ще бъде пълно с хора, които са говорили езици, които са тълкували, които са пророкували, които са имали видения, които са се молили за болни и ще се събудат в ада. Защо? Защото не са се очистили от греховете си. Повтарям го, т.е. случай една сестра ме е сънувала, че права някаква пътека и казвам, вървете по тая пътека, не пляскайте из колата и не се цапайте, защото ако се нацапате, няма да влезете в небесното царство. Но една жена се обадила и казала, ще влезнем, ще влезнем. И аз съм попитал, как като минеме през голямата скръб? Защо трябва да минавате през голямата скръб? Защо? Като можете да вървите в тесната пътечка и да се пазите настрани от греха. Да се пазите от греха. Защото постоянно говори, ние ще стигнем и до там. И в Филипяните, и в Ефесяните, и в Колосяните, и при, към Тимотея, и в Коринтяните, и в Римляните. Защото ви казвам, че нито тия, нито тия, нито тия, нито тия, изброя ги апостол, няма да влезнат в небесното царство. Няма да влезнат. А за нас е много важно да внимаваме, да не би нашата правда да бъде толкова велика, колкото и правдата на фарисеите и лицемерите. Каква е тая правда на фарисеите? Ами, човекът проповядва да вона, гърми да вона, така, иначе това Бог много ви обича и казва на братци. Махай се от тук, защото ще има смъртен случай. Ще те ликвидирам. Ще те ликвидирам. Какво е това? Фарисейска правда. Няма да влезеш в небето, брат ми. Пастирю,
Ако се заканваш на брат ти, на сестра ти, на братовче ти, че ще го ликвидираш, какъв християнец? Какъв християнец? Заради една нива или заради една съборетина там. Искаш, нали, да си наложиш волята от алчност. Исус дойде защо? За да ни избави от властта на тъмнината. Хората искат да бъдат свободни и затова не искат да вярват. Какво? Да вярвам в Господ. Да бъда роб на някакъв Бог, измислен Бог. Аз искам да бъда свободен. И какво става с този свободен човек? Става роб. Става роб на цигарите. Първо на какво пушат сега младите? Ниргиле. Ниргиле. Сега пушат ниргиле. После папкат цигари. След това хашиш, марихуана и твърди наркотици. И какво е това? Робство. Други са роби на алкохола. Роби на алкохола. Познавам много такива хора. Много са добри. Добри душички, но роби на алкохол. Добри, душите им добри. Раздават се, но роби на алкохол. И започват с по една биричка, по две бирички, по една мастичка, по една не знам какво, докато лека по лека те обхване тоя паяк. Вчера бех на село, легнал съм си там под под навеца и гледам паяка, една така голема паяка, ама така я е изплел, така я е нагласил. Толка, викам, лековарнико, сега чакаш негова пеперутка и мошица да ти падне мрежда да изпиеш кръвчицата. Това прави сатана. Това прави. Плете паяжени около всеки християнин. Плете паяжени, за да му паднеш в ръцете и да ти изпие кръвта и да те унищожи. Около тебе плете паяжени. Кои са другите зависимости, освен алкохола? Таблета. Таблета майки и бащи. Таблета вече е страшна зависимост. Страшна. Така на таблета. От цял ден. Младите, децата на таблета и хората го предупредиха. И най-страшния, страшна зависимост е сексуалната зависимост. Маса хора са роби на порнографията. Те не могат нощно време, ако не гледат порнография. Роби на самозадоволяване, роби на сексуални страсти, роби, роби, тия роби казват защо Бог ме е изоставил. Не те е изоставил, но ти лека по лека си се заплел в тия гнусоти, защото зад тия страсти стоят демони, блуднически демони, сексуални демони, които са вързали хората и те постепенно извръщават хората. И сега Количев каза да запомним първия псалом. Има ли някой от вас, който да го е запомнил? Нема ли нито един? Помня го, но сега съм го за... А? Помня го, но не целия. Не целия. Блажен е на човек, който ходи по съвета на чистилище и пътя на греша. Не. Не е по съвета. Блажен он е човек, който не отива в събранието на нечестивите. В пътя на грешните не стои. И в събранието на развратителите не седи. Дали така? А по-натам, сестра Верка го зна. Осилно. А волята му е неговия закон. Дава плода си на времето си и чието листове повяхва. Не е така с нечестивите, но те като
Затова нечестивите няма да стоят в събора на праведните, защото Господ наблюдава пътя на праведните, пътя на нечестивите ще бъде погибел. Погибел. Първото место е мястото на нечестивите. Второто е мястото на грешниците. Третото е на развратителите, а в други превод е на присмивателите, но то е едно и също. Ако се намираме там, няма да бъдем като дърво посадено при водни потоци и във всичко, що вършим да благоуспяваме. Няма да благоуспяваме. Защо? Ами, защото сме в събранието на нечестивците. Събранието на тия, които искат тук да наложат България Истанбулската конференция. Истанбулска конференция да се женят мъж с мъж и жена с жена. Кво е това? Содом и Гомор. Това е проклятие за България. И наши братя и сестри, които аз ги познавам, в чужбина агитират за тая конвенция. Братя и сестри, кръстени със Святия Дух, нека ме чуят, те ме слушат. Ще се събудите къде не трябва. Не се заблуждавайте. И никой да не ви лъже. Аз говоря на език, нали? Бог да я благослови тая сестра, да буди на майка ми е казала, който не говори на чуж език, няма да влезе в небето, защото в небето се говорило на чужди езици. А аз познавам хора, които говореха чужди езици и беха председатели на 50-ни съюзи и не можаха да се спасат. И Господ ми откри, че не можаха да се спасат, защото станали предатели. Защото са предавали, мен са ме предавали. Аз им прощавам, но другите хора, които са предали, говориш език и ставаш предател. Пророкуваш и пак предател. Не може, не може. Трябва да устоиме до край и да знаеме кой е това нашия Господ и това нашия Спасител. Трябва да се родиме отново. Ново рождение, което е за спасение. Спасението по никакъв друг начин не може да се постигне нито с пости, нито с каквото и да е друго. Освен вяра в този, в когото е всичката пълнота и всичкото началство на земята и на небето, само чрез вяра в Него може да се спасиш. Друг начин нема. Може, папата казва, че можело небето да има и някои нехристияни, които са били много добри хора. Много добри хора. Явно той говори за пророците. Някои от пророците, които са били водени от Божия дух. Но ние казваме в символа на вярата. Какво пише там? Святия Дух, който е говорил чрез пророк. Така че те са били ръководени от Святия Дух. Водени от Святия Дух. И запомнете го това. Запомнете, защото лъжи учители идват и ако казва не проговориш на език, няма да влезеш небето. Това е лъжа. Това е лъжливо учение. Ако не се родиш отново, не можеш да влезеш небето. Говоренето на езици, дарбите са за служение, запомнете го. И голема част от служителите няма да влезат в небесата. И аз се препирам с Господ и Той ми казва, не можаха да влезнат в небесното царство. Пастири, не можаха да влезнат. И аз казвам, ма Господи, Ти си справедлив. Как е възможно? Та те цял живот са Ти служили. Та те са проповядвали. Та те са, нали, чели Евангелието, проповядвали си. И знаете какво ми отговори Господ? Никой от тех не е ощетен. За проповедите, които са проповядвали, са получавали заплати. Получавали ли са заплати? Да. Ми получавали са. Те не са ощетени. Но за предателствата, които са извършили, няма да влезат в небето. Няма. Ама Бог е много милостив. Да, знам. Знам, че е много милостив. Затова една сутрин Святия Дух ми говори, Господ ми говори една сутрин и казва,
Много внимавайте на живота си, предупреди хората. Внимавайте на живота си да не загубите душите си за нищо, да не се продадете за нещо, за да може да бъдете там, където съм аз и да гледате славата ми, която ми беше дадена преди сътворението на света. Това го чух една сутрин наяве. Внимавайте да не продадете живота си. Нали, аз говорех по този проблем за морето му е до колене. Нали сте чували тая? На младежите морето му е до колене. И когато човек е здрав, той всичко може и затова сега казвам на тия братя, които ми се обаждат по телефона. Работят по 12 часа, нощни смени, съсипат си здравето. Напуснете тая работа. Послушайте ме. Намерете си по-неплатена работа. Ама там 60 лева надница, бе. 30 лева надница работи. За 20 лева работи. Ама работи 8 часа с почивка на обед. Спокойно, без да се напъваш. Защото тия пари, които ги получаваш, ще ги даваш после за лекарства. Ще ги даваш за лекарства. Продаваш здравето си за нищо. А колко повече пък е ценно нашето спасение и вечния живот. Да не го продадеме за нещо си. За нещо. Сега, аз знам, че не ме одобряват и тия откровения на Петър Велев били, аз съм бил от Америка ми се обажда един брат. Ей, законник, защо плаши хората? Законник, Бог е любов. Исус обича всички хора. Всички хора ще спасат. Такава адвентистите на Солунска номер 10 ми дадаха една книга и там в нея пише: всички човеци, включително Юда Симеонов и Искариотски, ще бъдат спасени, защото Бог е любов и Бог обича Юда, обича и всички, и ще ги спаси. И ще ги спаси. Ама Исус не може да говори против себе си. Не може да говори против собствените си думи. По-добре беше за този човек да не се е раждал. Толкова ще бъде жестоко наказание. Абе може и на това да седнете там, на вратата, ама да не настинете. Е там тая сестра Снеже, малко да се, да брат Георги да се. Добре, дошли. Знам, че се отклонихме тук, но това говорим, защото са дошли в Колос и са започнали да им говорят. Това ако не спазвате, това ако не пазите, това ако ядете, онова ако не ядете, няма да се спасите. Няма да се спасите, ако не приемете Господ Исус Христос за ваш личен Господ и Спасител, който да е платил цената, цената, нали, на това, което ние трябваше да бъдем осъдени, ние трябваше да бъдем убити, нали, той умря заради мен, за да мога аз да бъда жив, да бъда спасен. Това ни спасява. Неговата жертва на Голгота на кръста и затова той каза: помнете моята смърт. Не каза: помнете моето възкресение, помнете моите чудеса, помнете възкресението на Лазар. Помнете моята смърт. Това е най-важно. Че поради неговата смърт ние можем да бъдем и живи. Който не яде моята плът и не пие моята кръв, нема дял с мене. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в съдния ден. Моята плът и моята кръв. Не символите. Не символи да ядете, не друго нещо да ядете. Неговата плът, неговата кръв. И затова и Мартин Лютер казва: заедно с този хляб аз ям плътта на Исус. Заедно с това вино аз пия кръвта на Исус. И тогава ние ставаме едно с Него. Как? Не знам. Това е тайна.
Имало е такива случаи, нали, чели сме за такива случаи, когато един монах се присмял и казал, ха, това си е обикновен хляб и вино. И когато поема с лъжицата в устата си, почва да дъше месо и кръв, и му мирише на кръв. Господ го превръща. Защо? Защото той, който е направил кръвта на Адам, той може да направи и тая кръв. Той може да направи и плът и кръв. Затова е Бог. Той не е човек и ние не можем да го сравняваме как ще стане. И сега ги слушам, някои се препират и казват, ама преди Исус да пострада на кръста, той каза, това е, взема хляба и каза, това е моето тяло. Как ще е неговото тяло? Това още не беше разчупено. Кръвта му още не беше изтекла. Ми не беше, ама за него проблем ли е? Проблем ли е да направи виното, водата на вино и виното на кръв? Проблем ли е за него, за Бог? Но не е проблем. Един ден казвам на пастир Русинов, абе цялото Евангелие го вярвам, едно нещо ме спъва. Какво те спъва? Абе не може, викам, от 5 хляба и 2 риби да нахрани 5000 души. Представаш си, той ще им даде по една молекула, викам, по една трошичка. И той викам, защо мислиш така? Ти мислиш, че Исус е един обикновен, нали, учител, равин. Много добър учител, много мъдър, но той е Бог. Мисли, че хляба е нещо много сложно ли? Това са едни обикновени въгле водородиви. Въгле водородили каза, аз не го знам. Съединението на хляба се стои от това, това. Водород, въглерод, кислород, около от тебе е пълно. И той заповяда. Тия толкова молекули въглерод, толкова, нали, кислород да се съединят веднага. И става на хляб. И става хляб. Същото е и с кръвта, същото, той е творец на Вселената. Той е творец на Вселената. И затова можеше, когато обаче той иска от камъните да направи хлябове. Можеше. Дори сега чувам, че е имало такава вече. Една сестра е чела по интернет ли, че японците от пръст, копат пръст там, и от пръста с разни лаборатории, големи инсталации, накрая излизат кифли. Кифли, бе? От пръста. Какво се е правили тази пръст? И така, и тази сестра. И никой няма да ям от тия кифли, като знам, че са взети от пръста. Дали е верно, не знам. Дали Господ знае. Но ако човека може да направи нещо такова, от тия елементи на пръста да направи кифла или нещо друго. Защо се съмнявате, че той, който е сътворил Вселената, не може да сътвори нещо подобно? И така нека изпитваме себе си, дали сме новородени, дали сме синове и дъщери. Дали сме синове и дъщери? Защото ако вършим грехове, ако вършим престъпления и не биваме изобличавани и наказвани, съмнително е нашето новородение. Новорождение. Съмнително е. Тогава сме незаконно родени синове. Ма Господи, тия хора са ти служили, този човек ти е служил. Как може? Няма ли да го наградиш? Не го ощетявам. Получавал си заплата, осигурил съм му заплата, осигурил съм му и пенсия, има си и пенсия. Но в небето не се влиза заради служението. Небето не се влиза заради дарбата. Небето не се влиза заради знанието. Небето се влиза заради покаянието. Заради грешен съм, Господи, прости ми греховете и ти трябва да усетиш, че греховете ти са простени. Да го усетиш, че Бог ти прощава грех. Знам, една сестра ми се обажда по телефона. Не е верно, може да не го усетиш и пак да си новороден. Добре, ама по-добре е да знаеш, че си новороден. Да знаеш. И затова апостола предупредява колосяните да внимават, защото ще дойдат много учители. Не само апостол Павел.
Исус предупрежда. Много лъже учители и лъже пророци ще се яват. Много, не малко, много, които ще си съберат лъже учители, които да им гадаличкат слуха и да казват: не се притеснявай, не се притеснявай. Аз ви казвам: притеснявайте се. Притеснявайте се, давайте си сметка дали сте във вярата. Дали не сте се отклонили от пътя на живота. Дали не сте. Сега, вижте, само един човек е научил първия псалом. И то сестра Вяра. А той брат Христо каза, че го знае, ама така с... За тройка го знае, нали? Ама... Да не ходим по съвета на нечестивите, да не сме пътя на грешните и да не седим в съвременето на пресмивателите. Аз го знам по протестантски. Да, по протестантския път. Да. Добре. Присмивателите или нечестивите или развратителите. Да. И ако сме там при нечестивите, при грешниците и при развратителите и дойде Исус, какво ще стане? Ще бъдем ли между праведните? Няма да бъдем. Но ние трябва да отидем и да им кажем. Да отидем, ако искат да ни слушат. Ако не искат да слушат, говориш и си заминаваш. Няма да се разправяш с те. Вие, които колосяните, бехте отстранени от Бога, бехте Негови врагове, поради лошите си дела, сега Той ви примири чрез Христовата плът, чрез Неговата плът. Но като ни е примирил, трябва ли пак да вършиме лоши дела? Не може пак да мислим и да вършиме лоши дела. Което чувам, нали, сега за тия хора, може да има смърт, може някой да умре, ако не ми изпълните волята. Той е християнин. Или кълне и вика да умреш, да се спънеш, чупиш главата и така нататък, и той е християнин. И то кога ще бъдем? Само ако пребъдвате във вярата, твърди и непоколебими. Само ако не пребъдвате, няма да стане. Трябва да пребъдвим във вярата. И бъдете непоклатими в надеждата на проповядваното на всяка твар в поднебесната благовестие. Непоклатими, твърди. По-надолу апостола съобщава на колосаните, че той се радва в страданията си и допълвам недостига от скърбите Христови в моята плът за тялото Христово, което е църквата. И тук има една тайна, за която новобогословите казват, че християнин не бива да страда, християнин не трябва да има проблеми, християнина трябва само да пее и да скача, да се радва и да танцува и така нататък. А тук вижте какво пише, че не е така, че християнина трябва да мине през скърби, през страдания. Или на друго место казва, ако вие сте призвани не само да вярвате за Господ Исус Христос, но и да страдате за Него. Блажени сте, ако заради Него ви похулят, или ви тормозят, или ви говорят, или вие дразните другите с поведението си, защото не искате да крадете, защото не искате да лъжете, защото не искате да тичате заедно с тях в крайния разврат. И естествено, че те ще ви намразят. Те ще кажат, че вие сте будали, вие сте глупави. Вие не използвате удоволствията на този свят. И затова ще бъдете хулени. За сега една сестра ви запомнила е това, което съм казал, че при мен са идвали хора, удрали са по масата и са викали: «Бесяваме твоето спокойствие!» Ма викам, вече не съм чак толкова спокоен. Но защо се бесяват от спокойствие? Не е това. Защото тек е духа на Антихриста. На боли нерва да застана Димитър, да се моля за него. И в него почна да ръмжи демона и вика: «Мразя те! И Димчо го мразя! И теб те мразя! Мразя ви!» Защо ни мразя? Защо? Защото в него е духа на Антихриста. Той е дух на Антихриста, трябва да излезне. И затова ще ви мразят. Нема всички да ви ръкопляска. Едни ще ви мразят, други ще ви се присмиват,
Но вие трябва да бъдете тук само ако пребъдвате във вярата твърди, непоколебими. Тайната, която е била скрита от векове и от родове, сега се открива на своя народ. Тайната, и коя е тая тайна? На светиите му. Бог е пожелал да я открие. Какво богатство слава има за нас, езичниците, в тази тайна. А именно, че Христос, упованието на тая слава е в нас. Как така? В нас. Исус каза, апостол Павел каза, Исус да се всели в вас. Христовият дух да се всели в вас. Христовият дух да се всели в вас и той да бъде в нас. И не може да вземеме Христовия дух, понеже една мила сестра ми казва, аз не признавам тия църкви, тия манастири, тия сгради, моето тяло е храм на Святия Дух. Добре, сестро, ма да взема ли това тяло, това храм на Святия Дух и да го направя, пита апостола, да го направя храм на блудство и храм на други гносоти. И така този Христос ние проповядваме, като вразумяваме всички човеци и ги учим на всяка премъдрост. Та всички те да ги представим съвършени в Христа Исуса. Затова ние се учим, затова четем Библията, затова се молим, за да бъдем очистени, осветени и да бъдем представени пред Бога като Негови по-малки братя и сестри. И Той ще ни защити, ако сме такива. Но ако нема някой Христовия дух, той не е Христов. Той Христов дух трябва да бъде в нас. Той Христов дух трябва да го усещаме, че в нас той да ни изобличава. Не пипай това, не прави това. Не върши другото. Но по-натам в другите глави ние ще разгледаме какво апостол Павел иска да предупреди за кои неща. Тук само ни представя величието на нашия Господ Исус Христос, Неговата жертва за спасението на вярващите. И ние да помним тази жертва и да помним нашия Господ Исус Христос, защото без Него няма вечен живот. Затова и аз се труда и се подвизавам по Неговата сила, която мощно действа в мене. Мощно ли действаше силата Божия в апостол Павел? Действа. Мощно трябва да действа и в нас, и в нашия живот. Така, сега, ако имате въпроси по прочетеното слово, имате думата, може да се изкажете по този въпрос, по новорождението, какво мислите по този въпрос? Ефесяни, Филипяни, Колосяни са трите църкви, до които апостол Павел изпраща тия послания, за да ги предпази от идващите юдействащи християни, които ги има и при нас, и в нас. И при мене и се обаждат някои хора, че трябва да пазим и това, това някои еврейски наредби там трябва да се спазват. Аз спазвам това, което е писано в Деяния на апостолите, 15 глава. Старая се това да спазвам. Да го прочетем ли, 15 глава. А по-натам ние пак ще разглеждаме ефесяните. Въпросите за храните, за наредби за ястия, за пазване на дни, месеци и години. Ние ще ги, който може да спазва някои неща, но да не бъде, да не бъдеме роби, защото като правиха и евреите в събота, предупредиха ни в събота, като бехме в Йерусалим, не снимайте, защото някой фанатизиран еврей може да ви чупи камера. В неделя, в събота не се снима. В понеделник, от неделя до събота може да снимате. Не снимайте. В някои блокове, където живеят само такива фундаментални юдеи, не се ползват асансьорите в събота. Не може да се ползват асансьорите, защото това е работа. Е, кой е това?
Това Господът го е наредил. Човеците да се показват колко много са послушни на Бога. Той не го иска това. Кой баща ще иска до 10-я етаж детето му да стътърне горе и да не се качи на асансьора? Кой баща го иска? Затова угодно бе на света го духа и нам, да ви не възлагаме вече никакво бреме, освен тия нужни неща. Да се въздържате от идолски жертви и от кръв, от удавнина и от блудство, и да не правите на другите онова, което не е вам угодно. Като се пазите от това, добре ще сторите дървета. Това решиха апостолите на първи апостолски събор. Пазете се от идоложертвено, пазете се от блудство, пазете се от кръвнина, от кръв, когато едно животно е за съжаление, България се прави кървавица. Събира се кръвта и се прави некво ядене от кървавица. А това е мерзост пред Бога. И после тия хора, които ядат тая кървавица, почват да чуват, да им блеят овце, да им мучат голови и така нататък и да имат проблеми. За съжаление, научавам дали е верност, дали че България внася кръв от Германия, от кладниците и слага тая кръв в саламите. И като си хапваме саламите и ние нарушаваме, ето е тая заповед на апостолите. Другото удавено е удавено, което се е удавило във вода, да не се яде, защото кръвта му е вътре в това животно. Или удавено от животно, удавено, удушено, нали? Кръвта му е в него. И кръвта му е в него. Да не се яде, да се отбягва, защото то не е необходимо за Бога това. То е необходимо за нас, защото в кръвта се намира душата на животното. И утре може да почнете да мяукате или да лаете или нещо друго, ако ядете. Един виетнамец го питам във влака. Искам да ви кажеш искрено. Кажи ми, ял ли си куче, защото съм чувал, че Виетнам се едат кучета. Ако президента на Виетнам ти каже, че не е ял куче, да знаеш, че лъже. Нема виетнамец, който да не е ял куче. Ама ако това куче не може да са и цели и кърта, те ще почнат да лаят. Разбирате ли? Затова не казвам да ядете кучешко и котешко. Те са гнусни за нас, българи, но за тех те си ядат кучешко и вика много е вкусно, печено. А това са необходимите неща. И между тях е споменато и блудство. Не може християнка, християнино, не може. Не може да блудстваш и да кажеш, аз съм кръстен Святия Дух, аз имам пълнотата на Святия Дух. Каква пълнота има? Пазете се от тия неща, за да може Божия Дух да живее във вас. Иначе няма да стане. Добре, ако имате по прочетеното или по въпросите повдигнати тук, ние ще четеме, ще говорим сега за тия неща, за нали, отклоненията, които пък от друга страна всички, аз не съм съгласен сега, гледах един проповедник, като закъса човек, може да ги наруши тия заповеди. И като бехме, вика, Андите ли, къде са били, катастрофирал самолета, и вика, ядохме маймуни, вика, заклахме една маймуна, и опекваме, и изядохме, и Господ няма да ни държи сметка. Еми, нали можеше да ядете корени и нещо друго, да не ядете маймуни. Ама за да оцелеме, вика, хапнахме си от маймуна. Не съдиме никого, но говориме какво трябва да бъде. Сега един християнин не е редно да еде куче, котка, маймуна, такива работи. Не е редно, опазил ни Господ. Да. Добре. Друг, има ли нещо? Нещо, запитах, един брат.
Дай четвърти стих, брат Петре. Не разбирам какво допълва апостол Павел със страданията си. Това е сложен това въпрос. Дето е увеличил. Сега се радвам в страданията си за вас и допълвам недостига от скърбите Христови в моята плът. Сега, недостига, не го разбирайте, че скърбите на Христос са били недостатъчни, а в Него недостига. Недостига в самия Него. Апостол. В самия апостол Павел. Или недостига от скърби в нас, в мен, заради Бога. Ето го. Тук това изречение обвинява ония, които казват, християните не трябва да боледуват, не трябва да скърбят, не трябва да плачат, не трябва, трябва само да пеят, да скачат, да играят. Не може, не може. Ето Исус се просълзи при Лазар. Просълзи се. И може ли починала на некоя майка детето и тя да не се просълзява, не се притеснява и той на небето, радвай се. Радвай се. Тия учения, човеш. Това е в недостига в страданията на неговата плът, на плътта на апостола. Ето той казва, в моята плът, за тялото Христово, което е църквата. А тялото Христово ще страда. Църквата ще страда. Църквата ще бъде гонена. Истинската църква ще бъде гонена. А църквата, която е в съюз със света, тя е Изавел. Тя няма да бъде гонена. Тя ще бъде хвалена. Тя ще бъде величана до небесата. Тя ще бъде величана. Защо? Защото църквата трябва да изобличи света за грях. А тя не го изоблича. За съд. Тя не го изоблича. За съдба. Не го изоблича. За правда. Не го изоблича. Не изоблича. Защо? Защото като го изобличи, ще ни подгонат. Ще ни подгонат. Ти ли ще ме съдиш? Ти ли ще ме съдиш, бе? Ти си ходил при баптистите ви. Господ ме преди, преди пастир да му кажа, няма да влезеш в небесното царство. Ти си агент на държавна сигурност и си предавал християните от 50-та на църква там на майор Никол. И тия хора са страдали. Няма да влезеш на небесното. Ти ли ще ме съдиш, бе? Ти си ходил при баптистите. Може да съм ходил и при адвентистите. И съм ходил. Ходил съм при баптистите, ходил съм и при адвентистите. Ходил съм. И след една седмица си заминал. Не се радвам. Вместо да каже, ти ли ще ме съдиш, трябва да кажа, вярно е. Съжалявам. Вярно е. Моля ти се, прости ми. Аз съм писал донос против тебе. И аз ще ти простя. Аз и сега му прощавам. Ама ония, които не знаят, не са му простили. Те не са му простили. Няма да влезеш в небесното царство. Ама аз говоря на чудо. Ама говори си на един си. Ама аз имам едикон. Имай си. Аз имам дарба. Имай си дарба. Затова ви казвам, това, че един човек се е молил, че е имал някаква дарба, тя не е негова. Не се заблуждавайте дарбата на Исаия, на Петър Велев, на Илия Миланов или на кой беше там? Пламен Петров. Нямаме такава дарба. Дарбата е на Святия Дух. Той изцелява. Ние само говорим. Ние говорим. Аз съм свидетел на толкова хора изцелени от тумори, от раци. Видел съм и как са станали. Но аз не съм ги изцелил. Аз съм казал думите. Аз мога ли да унищожа раково образование в главата на човек? Сестра Пенка от Ям. Товарно образование, разсейки по тялото, на другия ден няма го, тумора няма ги разсейките. Мога ли аз да ги очиста тия разсейки? Не мога. Само казвам в името на Исус, напускай, демон на рака. Напускай в името на Исус. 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 Той изцелява. Святия Дух изцелява. И затова стават такива катастрофи, защото се разчита на човека, тичат при него, ходят чак по Швеция, ходиха по Америка, няма резултат. А там
хората получават и царевите, и тук получават. Сестра Цецка е свидетелка за Катя Попова, която не виждаше. И като отиде на отбор, беше дошъл на конференция, нещо ми светна в едното око. И тя е казала, бе, млъквай сега да слушаме човека, какво ти е светнало. Ама нещо от другото око се слеча. Бе, мълчи, бе! От другото око се слече. Взима Библията, дой почва да чете. А не виждаше. С 12 диоптера прочете един толков пасаж и се измора и не може. И ние дадахме Библията за Нееман. И Лазар я снима. Нееман. Цялата Библия прочете без очила, без нищо. Господ я изцели. От молитвите на отбор. А аз знам хора, които се дигнаха, отиха в Швеция, в Белград, в Америка, да търсят отбор, да получат и царени и се върнаха болни. Защо? Защото търсят човека. Търсят човека. Добре, сега ще се молиме. Ето тук ние се молихме за тия хора, пак ще се молим. Вие, ако имате някои нужди, казвайте ги. Кажи, Стартеска. Аз искам да благодаря на Бога, че Господ се погрижи за моите зъби. Отидах в моята работа, където работих, и там го срещната с много любов. За 2 часа и половина, благодаря на Бога, сега искам да Господ да благослови доктор Пешева и зъботехничката. Амин. Да ги благослови доктори и зъболекари. Защото се грижат за здравето ни. Бог да ги помилва. Така, кажи, сестра Верка. Я искам да благодаря, защото при нека е по-добре. Нещо зависи от колената. Ще ми говореше, но е по-добре. Движи се така, болката всеки ден отшумява, отшумява с коляното. Но искам и друго мога да представя. За медицинскоклассниците завършиха училище, от началото на следващата седмица започват матурите, да се знаете и успехи. За това число и за Димитър, той завършва 12-ти клас, да имат успех от изпитите, които ще полагат 12-ти клас. Бог да го благослови. Матурите започват. Перепанчо. По това време се добият метка в Бургас има сей парад. Да се помолим, ако мога да се усвети. А съобщиха, че и в София пак ще има. Няма да връща общество, всичко се прави. И аз да благодаря за баща ми, че... Баща ти и майка ти по-добре. Слава на Бога. Баща ми се подобря полека-лека, но трябва още му. Слава на Бога. Сега аз тук мога да ви прочета какво е положението. Тия хора. Некои знае ли нещо за Мара Пашова? Какво е състояние? Да. Аз я в къщи сега и изкара там едно... То не е като операция, но с лазер оправиха едни ранички на стомаха им. Да. На стомаха и ранички и сега е каза по-добре. По-добре. Имаме кървящи ранички. Добре, слава на Бога. Брат Георги е между нас. Да. Как си? По-добре ли си? Добре на Бога, по-добре. Само всеки ден спавам по-добре. Слава на Бога. Благодаря на всички, които са молили за мен. За вашите молитви. За това, че сте ме посетили. Това да ми е много важно. И сега съм моля за пълно изцеление. Пълно изцеление на ръката си. Слава на Бога. Благодарим на Бога. Друг има ли да прослави Бога? И аз искам, брат Петър, да прослави Бога. Кажи, сестра. Искам да благодаря на Бога, че предната седмица, когато говори за болките в колената на много братя, да? Които оплаквали. И аз имах големи болки в колената си, ама не казах нищо. И като се молихме тук, и аз си тръгна с голямо облегчение. Благодаря. Слава на Бога. И другите, които са болки, има в колената, Господ да се смири и да ги помилва. Така Мара Пашова е по-добре. Сестра Мария, болна от рак на панкреаса,
е многу подобре. Благодариме на Бога. Имите преди, че тя заминала за Франция да ѝ прават химиотерапия, но е попаднала на такъв лекар, който е казал никаква химиотерапия. Слава на Бога! И сега е по-добре, и сега се храни с рак на панкреаса. Хората, които са оперирани, но панкреаса не могат да ядат. Тя се храни по-добре, усилва се, но има проблем. Да се молиме за нея от сърце да прости на брат си. Защото брати, ама защо да го криве? Брати е пастир и я заплашва, че ако не му даде там някаква част от имота, не знам какво ще да направи. Ама аз не знам тия пастири къде са тръгнали, за какво ти е тоя имот? За какво ти е тоя имот? Ама тя не може да му прости и това е пречка за пълно изцеление. Абе, давай го имота да взима там и да си ходи, бе. Съпруга и казва, аз си казвам, дай да продадем този имот, дай тук, ама тук с майка ми се живява, свързано е, ама ще се развърже. Отиде на друго место да живееш, зарежи го този имот тук. Но какво да ти кажа, не мога да ги съда, не съм свидетел, дали е така, дали не е така, но имайте предвид, че това пречи на изцерението. Пречи на изцерението, този свети Йоан Кронштадтски казва, че печата на антихриста се казва злопаметство, помнене на злото. Некой човек ти е направил зло и ти го помниш и не му прощаваш. Това е печата на антихриста. Да не можем и да прощавам. И какво става с този печат? Ами Исус казва, не Исус, ние казваме, когато се молим и сочи нас. И прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ние не прощаваме и на нас нема да ни се прости. Щом ние не прощаваме, на нас не ни се прощаваме. И оттам ни идват проблемите. Прощаваме на човеците, каквото и да са ни направили. Ама ограбили ни. Нали, аз съм ви казвал, като се връщам от Рилския манастир, ходихме на екскурзия, разбита вратата, лаптопа го нема, монитор нема, ограбили ме там, аз седнах средата на хола и изведнъж ми изпълни голема радост. И почнах да се радвам. Господи, нали съм жив и здрав, не ме интересуват монитори, не ме интересуват лаптопи. И се намериха добри християни, донесаха ми монитор, донесаха ми, има лаптоп, не ми трябва вече, както и да е. Всичко се възстанови. Всичко се възстанови. А какво ще да стане, ако аз бех почнал да кълна? Прокленда е той, който го взема или други и злото в мен да кипи. Прощавайте, откраднали ви? Халал да му. Той без тебе е проклет. Без да го проклинаш ти, той сам си навлича проклятие. Той си навлича проклятие, защото е писано. Какво виждаш, сине човешки? Свитък да хвърчи, който ще влезне в дома на крадеца и ще унищожи него и камъните и дърветата му. Ще го съсипе това, дето краде и носи дома. Казвай. Понеже каза, че лекарът във Франция е казал да. Никаква химиотерапия. И аз преди време имах едно откровение, което почнах да се съмнявам и сега ще го кажа. То са три изречения. Господ Исус Христос не лекува чрез химиотерапия. Човечите лекуват чрез химиотерапия. Виж резултатите от човешкото лечение. Казал го по шахата след това, а сега този доктор потвърждава, че това е от Бога. Благодариме на Бога, но сега причината е това. Значи тя трябва от сърце да прости на брат си и да му даде. Той има някакви претенции за 2 на 2. Което не е редно. И тия, нали аз гледах скицата, дава тя, баща им ги е разделил. И разделил имота на две. От едната страна влиза, нали тя, от другата брата. И сега той иска тук едно квадратче, някакво такова, което е пред прозореца им.
А това не е редно. Моят чичо на времето поиска, дадоха му от общината, понеже засипаха Перловската река, Перловска ли, Слатинска ли, каква беше, Перловската май, и там се освободи едно от место от това, дето е засипана това, реката. И тия направиха промени в съвета в общината, та разделиха по един метър от тая река, за да могат да се кара цялата улица хората, нали? И бутнаха и вкараха на чичо ми местото един метър, е толкова, нали, тук ние бехме на Калкалница, казва там, а от тук ни е прозореца. И караха метър и нещо и половината прозорец ние гледаме в техния двор. Какво да правим? И аз отидах да се разправя, баща ми, махай се, влизай вътре, няма се разправяш. Ние се разправя. И неговите, моите братовчеди, каквото ни дадат, дават ни го, ще си го вземем. Взимайте го, преместиха го и чичо ми след няколко дни, топ, инфаркт си отиде. Е, за какво ми то имат? Аз съм го видял с очите си това. За да се карат хората за един метър, за половин метър. А аз си го обичах, чичо ми е, чичко Велио, толкова го обичах. И инфаркти си отиде. Ама това е демон. Демон да имаш, да имаш. И като имаш, и какво? Какво като имаш? Ще го носиш на оня свет. Но не можеш да го занесеш. Тук ще остане. И къща, и апартамент, и всичко. И така ние продължаваме да кажем какво става натам. А сестра Вяра е още в кома, доколкото знам, Марето я нема между нас. Васил, Мария и Янко от Правец, те ми се обаждат от време на време. Добре са, слава Богу, по-добре са. Мариан от Велико Търново и той все още лежи, раната е много малка. Благодари на Бога за майка си, за сестра си, за племениците, че прекараха коронавирус и всички са живи и здрави. Мариан от Добрич вече може да си изкарва служението, има магиосници там, които му смущава служението и той излиза по средата на службата, за да си отдъхне малко, връща се и продължава, но сега вече цялото служение минава. Така, за Мирослав в Германия имаш ли някаква информация? Няма допълнителна информация, да продължаваме да се... Но се възстановява, нали, по-добре. Ако беше останал на химиотерапията, вече да го нема. Той си казва, аз умирах вече, виждам, че не мога да издържам. Им казал, отказвам се, защо? Ами ще умра. Няма да умреш от химиотерапията, ще умреш от рака. Ама ще умра от химиотерапията. Не, няма да умреш. Като се отказа и сега започва да се възстановява. Нали? Не ви казвам, махайте химио, ама това е истината, това е резултата. Нали? Чета ги тия информации там по интернет. Едно и седем в България се спасяват с химиотерапия. Две и половина в Америка. На 100 души, двама и половина им е помогнала химиотерапията. В Австралия 2,7. Там са най-добре. За семейството от Пловдив, Елена и Венцислав, да се помолим. За? Елена и Венцислав, тя е на химиотерапия. Елена е на... Дето беше тука, да. Тя е на химиот. Милост Господи, да ѝ опази Господ от тия отрови. Има ли някоя информация за Вили Стоянова? Какво е положението? Говорих с нея по телефона, каза, че се храни малко по-добре, но не надава килограми. Не може веднага да почне да надаваш килограми. Господ да се смили над Виолета Стоянова. Ще продължим да се молим за Антония, парализирана, за Цветанка, с
състави, кости, гръбнак и зъбите. Зъбите са добре сега. За Николай, Яков, Давид, Светелина, Мартин, Йонка, Ели, Светозар, Валентина, Бойка, за задумяване. Мария, нема я между нас, тя е в Стара Загора, нали, тази, която я знаете там в Горнобански път, да се молим и за нея. Норчето да се молим и за... Има болки в гърба и в ходилата отдолу. Каза, че почти са изчезнали болките в ходилата, но доколкото разбрав от нея, тя много ходи. Ходи по тия магазини, билове и как се казва тия? По-големите молове. Молове, да. Ходи там и много ходи по цял ден и после я болят краката отдолу, за да се разсейва. Да се молим за брат Минко от Троян. Той има болки в краката. Маргарита, минаха ли болките? Има ли? Не сме, вчера беше много зле. Пак, отново. Да, аз си по-малко се движа, не знам, не знам. Да се молим. Беше много тягостно. Ама също не се, не се и преуморявайте. Да се молим за Северина, Георги, Лоян. Добре ли сте? Добре. Слава на Бога. За Кристина и Розалия, Бог да бъде с вас, да ви пази. За Ваня от бронхопневмония. Димитър и Красимир. За Гергана колената, по-добре, слава на Бога, но е болнични. Господ да направи така, че въобще да не я болят. Благодарим я на, на Бога за Димчо, Господ да го да му не е сили да издържи още 10 дена, защото си е намерил точно подходяща работа. 8 часа. И затова казвам и на другите, бягайте от тия 10-12 часа. Работете си 8 часа, не ламтете за пари, за да не ги давате после за, за лекарства. За Теодора и Мариана, не изращите. Теодора ви поздравява всички. Тя си е на село при майка си и баща си. Много благодари за това, че сте се молили за нея. Чувства се така насърчена. Господ да бъде с нея. И дай Боже, Господ да им отвори очите, за да може да прославят и да служат на Бога. Тя е сънула някакъв сън, че аз съм я хванал за ръка и съм я завел в някаква сграда, в някаква... Тя счита, че това е църквата, съм я завел в някаква църква. И аз си казвам, църквата не е сградата, само църквата сме ние, хората. И затова, ако идваш между нас, ще бъдеш една от нас. Ще бъдеш част от тялото Христово. Бог да бъде с нея, но да се молим и за майка й. Майка й си попива, заболе кръка по професия и вечерно време си попива и това е, това е порок, който е опасен. Лека по лека освоява човека. Аз съм свидетел на мои колеги, много добри, много добри като хора. Единият беше авиомеханик, беше уволнен от авиацията точно поради тая причина, че много пие. Другия беше мой съсед, той е бил пленник в Германия и беше страхотен механик, автомобилен техник, където Германия е работил, там се е научил и много добър. Обаче като ти оправи колата, той, който му оправил колата, му носи една бутилка сливова и той си пива и така и не може. И с него пътувахме във влака и казва: Петре, докторите ми казаха,
Ако продължи, сърцето ти е много зле. Не си добре с кръвта ти, не е добре. А ако продължиш да пиеш и да ядеш свинско, виждате ли, що Бог е казал да не ядат евреите свинки? Има опасност да пострадаш. Обаче, вика, аз си отидах на село, купих си свинско, вика, там нека врат ли бутли, като си направих, вика, едни чофтета и като си взимах една бутилка вино, ядах, пих и нищо ми нема. Подпинал във влака и след два дена, па Иван се парализира. Отивам при него, той се плаче, обърна се към стената, плаче и вика, Петре, запомни, какво ти казвам, да слушаш докторите. Разбират. Предупредиха ме, ама късно. Предупредиха ме. Алкохола и свинското ми съсипаха живота. 2 или 3 години лежа труп на легло. Бай Иван. Много добър. И много други такива хора, които алкохолици, които са много добри. Мой първи братовчет. Всека вечер дърводелец, всека вечер, като свърши работа, пращат един чирак, отива, взима една бутилка сливова, такава гроздова, идва като нея, изпият, не си тръгват. И аз му казвам, бате, той е по-голем от мен, ще ти съсипе тая гроздова живота и здравето, да знаеш. И да умирам, пак ще пия. Обаче по едно време спре да пие. И ние излизаме така на вратата си, говориме, а викам, не те виждам пинал, какво става? Абе, не ме е страх от смъртта, страх ме е, а имаше дете на 7 години, момче Антон. Страх ме е да не падна пред сина ми, вика да получа некой инсулт или инфаркт, да се оплаши детето. И въпреки това, точно така стана. Изнезнал със сина си до стадион, там Георги Аспарухов, по алеите вървел и както са вървели по алеите, пада на земята и умира. И детето му на 7-8 години. От тоя алкохол, мой първи братовчет. И като ви казвам тия работа, бягайте от алкохола, защото той така започва. Едно по едно. Една чашка, няма проблем. Една чашка, ама пияниците казват, без една мога, но с една не мога. Продължаваме натам. Така, Кристина, Ваня, Гергана, така, Теодора и Мариана, казахме ги, Димо, той също е от Алчик ти беше, от Добрич, демонично нападение и болки в кръста, и Иванка, Потък Елой, болна от епилепсия, Роси Ганева, Елия и Полина, проблеми с щитовидните жлези, Етел от САЩ за детенце, Господ да я благослови с дете. Амин. Панчо предложи на едно събрание, тия, които нямат деца, да си усиноват. И като си осинуват, може и да забременеят. За всеки случай. Ли, това е възможно. Аз съм свидетел на един мой приятел Иван Аршинков. Жена му се разболя от рак. И когато изписват от раковата, когато тя е в раковата болница, сънува Господ Исус Христос, че идва с едно момченце и казва, няма да умреш. Ще те и цера, но искам да ми отгледаш и възпиташ това ангелче. Ангелче. Нали? Ние казваме, нема ангелче. Изписват я. И когато се прибират сухата река, живея там, се прибират, Иван ми разказва в пощенската кутия съобщение.
елате в Златица да си вземете детето. Те са подали молба. И сега ние казвам, тия деца са блудници, те са родени от Бусто, а Господ казва, че са ангелци. Да се възпита, това е отговорност, да се възпита това дете и да се отгледа. И те да го направят. И може след това има такива случаи, след като се усиновили, ама ние като даваме този акъл с Панчо, трябва да го направим първо ние, той да усинови едно дете и аз две-три. Нали? И тогава ще им даваме акъл. Иначе не се получава. Нали? Усиновете си, ама ние не се усиновяваме. Нали? Но вярвам, че Божията воля е тия деца да се възпитават в семейства, не в тия интернети, където се учат да крадат. И така, етел за детенце в Америка, за Наско и Десислава, Михаил е непослушен, Германия, Виолета коронавирус, за братя Иван от Мрамор, за Емануил от Добрич, за Стефан, син на сестра Калинка, която е починала от Балчики и той се намира в Германия с кръвно сърдебиене, укрепване, за укрепване на вярата. И Алексей. Да се молим за Алексей. Вие го знаете. Аз не знам, един от двамата му родители е българин, а другия е руснак, но не знам кой. Но сънувах сън тази сутрин, че чета бележките и една от бележките, на една от бележките пише Алексей, един такъв набит як мъж, в една бележка. Прочете Алексей, като каза така и от мачкая и ме гледа с голема злоба и си излезе. Предполагам, че това е демона, който измъчва Алексей. Но ние ще продължим да се молиме за Алексей. Всеки, който иска да се молиме, ще се молим. И така. Той трябва да поиска да бъде свободен. Господ Исус Христос да укрепи духа и здравето на баща ми Димитър. Амин. А, това е по-дълго. Брат Петър Велев, моля вас и църквата за милост и помощ в Исуса Христа за дъщеря ми 33 годишна страда от депресия, за Анелия страда от диабет и камъни в бъбреците. Лоша работа, камъните много боли. Внука ми, Георги, страда от алкохолизъм и епилептични припадъци. Любослав, внука ми, поглежда към трева и изкубва майка си за пари. Сега почна работа, но пак взима парите за Емануил, внука ми. Има нервен тик на очите и тялото. Благодаря на вас и църквата и най-вече чрез вас на Исуса Христа. Амин. Милост за това семейство и този дом и род. Ще се молиме за тия душички, Господ да ги благославя. И тук има още една бележка на брат Христо. Молитви за Веско, за баща му и майка му. Той беше тук, отиде ли си? Да. И каза, че е са по-добре. Благодарим на Бога. Пак ще продължим. За Лили Петрова, 85 годишна, за Павлина и за сестра и
77 годишна, за здрави сили и защита. Това са възрастни сестри, които не могат. Възрастни сестри, които не могат. Да, те са възрастни 88-77. Павлина, не, това е една сестра, която не иска да си каже името. И една сестра, която не иска да си каже името. Добре. Друг има ли някой да предложи да се моли? За сестра Йоана, за нейната работа, много време, за брат Георги, за неговото пълно изцеление, за Темирушка, за Калиана, за... Йоана имам видение, на времето имаше едни регулировчети по самолетните писти, които регулираха движението и паркирането на самолетите с тези флапчета. И така я виждам облечена и размахва флапчета, дава посока. Такава работа ти предлага Господ. На аерогара София. На пистата. Каза, follow me. Това са едни коли и следвай мен. Следвай мен. Тя отива колата на самолета и го води предстоянието. А, къде на мине? Къде да отива? Следвай мен. Да. Това са думи на Господ Христос. Къде сестра? Алис и Пъл, искам да си помолим. Алис, останаха и краката още подути. Има преко операция нещо. Не, напълно направих операция на единия крак. Така малко изтръпва крака, но втора операция ще му правят на другия крак. Милост Господи! Да, Боже, да се оздравеят и да. Добре, друг, кажите. За Петър, където ходихме преди с Димчо и ти, аз където ходя да се грижа за жената, Петър ме помоли, вика, кажи на брат Петър Велев, да се моли за мене, че едното око има перде. Викам, добре. Два пъти ме помоли. Ами да добре, се моли. Ще се молим, ама, как да ти кажа, някак си той не може ли да ходи? А, не, той не излиза, той на легло. Той не види. Той на легло. На легло е. Ще се молим, но Господ е мощен, знаете, за сестра Здравка, но тя си премина, имаше пердено окото, и тя отиде при очен лекар, който е техен близък, роднина. За съжаление, диагнозата се потвърди. След това при трети лекар. И първият лекар е дал някакви капки да пие. И дойде тук, ние се молихме. Обаче почнал да изложи нещо в очите и казала ми, докторе, да не си избъркал капките нещо. Нещо ми... Нещо става с очите ми. Той... Я да видя погледно, но ти нямаш пердеме, какви капки, що ги пиеш тия капки? Ти нямаш пердеме, как нямам? Ти ми каза, че имам отиве при роднина и тя казва, че имам и при друг лекар и сега имам и сега нямам. И ми, слава на Бога, че нямаш. Господ ти прави тия неща. А до мене също, колко пъти, щом отида, нали, тук имам едни израстъци такива, а ти имаш перде, трябва да още оперирам. Какво ще ми оперирате? Аз сега си чета без очила. Ако имам перде, ще мога ли да чета? Мога ли да чета без очила? А те, и като отидах там за книжката да си, да ми дадат за очилата там. А, не може, трябва да те оперирам. Трябва да ти направим операция на очите. Няма нужда да ми правите операция, бе, аз си чета, бе, човек, дай тук да проверя, дай ми нещо да го прочита, да видя, ето, прочитам, дигам, ако имам пердеша, мога ли аз ти да чета това, да го чета? Тогава Господ Исус в синагогата, която получаваше Каперном, тогава мнозина от учениците му, като чуха това, казаха, тежки са тия думи. Кой може да ги слуша? Не. Да му едат плътта и кръв. Кой може да ги слуша? И... Не, не, трябва да те оперираме. Обаче аз не отивам. Знаете ли защо? Защото дойде брат Пео. Някой може да го познават от вас. Познавате ли? Ето тя го познава. Той почина. Дойде в Боли на Ливада. Преди няколко години. И вика, брат Петре, виж какво имам тук като тебе, на окото. И сега ще ходят да го горят, да го оперират. Нека църквата се помоли операцията да бъде сполучлива. И ние се помолихме как е станала операцията, но миналата седмица ми казаха, че Пейо е починал.
Е, сполучлива ли е операцията? Еми не е сполучлива. И за какво му е това да си му седи тук? Сега станал е на 80 години, сега ще ходи да се оперира. Ако Господ каже, може да падне. Моля? Ако Господ каже, може да падне и да се чуди. Може да падне и без операция, ако Господ каже. Ако се смириме, ако се наведеме. Ами добре, да се изправим. Да. Нещо да допълня към това, нали, беше ми подминало и сега стана страшно, особено вечер. Те са перманентно изтръпнали и сега, но вечер е много тежко. И аз ли си въобразявам и ръцете, и тук с нощи за първи път усетих, така се оплаших, усетих, че все едно ми се сковава лята, буза ви към край, са от такива работи. Нещо. Моята коншика, която е докторка, и тя каза след COVID, ама аз не съм правила тест, не знам дали е COVID, нали, казах ли двойна проблема, може би е било COVID. И тя каза, същото нещо го има. Изтръпнала и вика, не мога се контролирам да ходя от слабване в краката. И аз така, подгоних трамвая, аз иначе бях такава спринтьорка, сега... Да. Как те да е? Да не от тия коронавируси. Помолете се за мен. Искам да имам същата сила. Може ли за Бойчето? Бойчето не е и по-голямо. Добре, понастинало е. Бойка. Малка, да. Бойка от... Е, има три бойки. Имаме една малка, средна и голяма. Учителката. Малката, да. Настинала е малката бойка. Малката бойка, да. И също имам проблем с една наша сестра, която е там при нас. Много остро, много тежко се държи с мен. Непрекъснато ме атакува и ме притиска ежедневно. Просто ако може Бог да й даде, не знам... Моли се за нея. Аз си мълча, тя не представя. Моли се за нея, Бог да я благослови. Мило така. Некои път... Маре, Ваня, какво става в търговище? Още ли в... Не, Ваня, Вяра. Вяра? Вяра в Комай. Комай, още в Комай. Добре. Вече 3 месеца. Добре. Млада жена. Ще се молиме, тия атаки са демонични атаки. Това е възможно някой да ви прави нещо, но в крайна сметка Господ е победител. Добре. Молиме се. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че можеме и грешните, недостойни човеци да дойдем при Тебе и да кажем своите нужди и проблеми. Ние Те молиме първо да простиш греховете ни, които всеки ден съгрешаваме с думи, мисли и дела, волно и неволно, съзнателно, несъзнателно. Прости ни, Господи, и освети ни, очисти ни, за да може да се доближим по-близко и по-близко до Тебе. Да познаем и силата на Възкресението. Да се всели Христовият Дух в нас. Да се всели Христовият Дух в домовете ни, в роднините ни, в управниците ни. Господи, в лекарите, в заболекарите, в всички ония, които са около нас. Твоя Дух да царува. Молиме Те за пълно изцеление на сестра Мара Пашова. Молиме Те за сестра Мария от Елин Пелин, болна с рак на панкреаса. Благодариме Ти, че е много по-добре. Храни се, но Те молим за пълно изцеление. Милост за вяра от търговище, Господи, освободи я и цари я и освободи от тая кома. Молиме Те за Васил, Мария и Янка от Правец и цари ръката на Янка и цари Васил. Благослови Мариан в Велико Търново и съвършенно го изцери. Също Те молим и за Мариан от Добрич. Господи, отърви го от магиосниците, направи клетвите, магиите им нищожни да се върнат върху главите на магиосниците. Телата им да бъдат предадени на омаломощаване, за да се спасат душите на тия магиосници. Моля Те, защити Любослав от магиосниците, които мажат вратата на апартамента му, Господи, с мърсоти, тия, които го правят, да пострадат и да се върнат назад и да се извинат и да бъдат спасени и техните души. Но бронирай Любослав да не го постигне нито една от клетвите. Мило за Мирослав от Добрич, който също е на командно дишане, развържи го и цари го, пусти го на свобода.
Господи, молим Те за пълно изцеление на брат Мирослав в Германия. Амин. Молим Те за пълно изцеление на Виолета Стоянова. Стопи и изгори тумора в главата на панкреаса, да изгори, да се увъгли, да се разсипе и да изчезне от тялото й. А тя да почне да се храни нормално и да започне да надава в килограмите. Молим Те за Антония, Господи, от мултиплена склероза. Само Ти си мощен и силен да я разбереш, освободиш и цариш. Молим Те за Виолета, дъщеря и за майка и Виолета и за съпруга и Бойко. Мило за брат Сашо от Горна Оряховица, нормализира и захартай кръвното му. Молим Те за Цветанка, за сестра Цветанка, за ставите, костите, гърба и зъбите и всичко да бъде нормално. Мило за Николай, Яков, Давид, Светелина, Марин, Йонка, Ели, Светозар, Валентин, Бойка, за задумяване и за благословение. Молим Те за Мария, за освобождаване от демонични нападения. Молим Те за Норчето, Господи, и цари краката й, дай съвършено и царение на духа, душата и тялото й. Нормализирай желязото и хемоглобина в кръвта й. Молим Те за Минко от град Троян и цари съвършено краката му. Пълна победа и пълно царение на сестра Маргарита, тия нападения, тая немощ, дух на немощ. В името на Господ Исус Христос Ти заповядам, напусни краката, напусни тялото на сестра Маргарита, отивай там, където Бог Ти определил място и не се връщай. Молим Те за брат Георги, сестра Теменушка, за Ралица, за Павел, за Петя и цари коляното и цари окото на Петя. Моля Те за съвършено и царе на брат Георги. Молим Те за сестра Северина, за брат Георги и сина им Калуян. Пълна победа в изцелението на сестра Северина. Мило за Кристина и сестра Розалия. Освободи Кристина напълно да бъде нормално, свободна, спокойна. Моля Те, бронирай я срещу силите на тъмнината, срещу лукавите сили. Мило за сестра Ваня, която е болна от бронхо, пневмония и цири Димитър и Красимир. Мило с Господи за Гергана и цири колената й, за Неделин. Мило за Йордан. Съвършено и царение на краката, на говора му и на цялото семейство, опази, освободи от всяка демонична атака. Моля Те, Господи, дай да светне светлина в очите на Теодора и Мариана, на изрящите, и те да прославят името Ти. Милост за Димо и цари кръста му, Господи. Молим Те за сестра Иванка от Ахелой и цария. Молим Те за Роси Ганева, за Ели и за Полина и цирището, видните им жлези. Мило за Етел в САЩ, за детенце да забремене, отвори утробата й и благословия с чадо. Мило за Наско Десислава и Михаил в Германия. Мило за Виолета и за брат Иван от Мрамор, за пълно изцеление. Мило за Емануил от Добрич, шизофрения, Господи, изцери него и промисли за родителите му. Мило за моята сестра Ана, Господи, помилвай я, благодарим Ти, че е по-добре, но Те молим да я укрепиш в старостта и да може да се му обслужва, да се готви, да се храни нормално. Мило за Стефан, на сестра Калинка от Балчи, която си премина миналия месец, той е сринат от това нещо. Нормализирай кръвното му, премахни сърцебиенето и го укрепи във вярата. Него,
и сестра му и целия му дом. Милост за Алексей. Господи, аз вярвам, че Алексей е освободен от демоничното нападение, но те моля, Господи, да го опазиш. Ето той идва от време на време тук, но да не би този демон да е, който иска да се върне и тая бележка, за която е дадена да се молиме, той да не иска да се молиме повече за него. Молим и ти, Господи, да се смириш на тази сестра, която има диабет и болки и камъни в бъбреците. Молим и ти за Анелия, 33 годишна. Молим и ти за Георги, страда от алкохолизъм. Помогни му да се свести и упомни. Молим и ти за Любослав, да върви в правия път и да не изнудва майка си за пари. Освободи Любослав от наркотиците. Молиме те, Господи, за внука на сестрата Емануил. Има тикове в очите и тялото. Това е присъствие на това демонично присъствие и затова те молиме пълно очистване на твоя дом от всичко това, което е от лукавия. Благодариме ти за тия хора, помилвай ги, благослови ги и цари ги. Смили се отново и отново те молиме, Господи, за Огнян и Петър. Господ да ги помилва. И любен Господ да се погрижи и Люба, Господ да се погрижи за нея. Да се молиме те и за бащата на тази сестра, която се казва Димитър, за пълно, божествено и целени. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил, Отче Свети и Праведни, и като се молиме да казваме Отче наш, Твоето си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог без Всесъждител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого, Евгения Мария, и стана човек, и бе растна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, времена свята, с
Вселенска и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Ти за тези грехи. Освети ги, Господи. И когато бъдат поставени върху болните тела, моля Ти да дойде Твоята изцерителна сила върху тях и те да бъдат изцерени. В името на Отца и Сина и Святия Дух Ви заповядваме всички болести, зли и нечисти духове. Когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на болните, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, също те молим и за сестра Гинка и за нейните внуци. Благослови ги, помилвай ги, пази ги. Молим и те за Бойка, малката, и цария настинала е. И за голямата Бойка, и за средната Бойка. Молим и Ти за голямата Бойка. И серия, Господи, и помил. Молим и Ти, сестра Йоанна, за нейния проблем. Господи, голям е проблема и помилвай я, благослови я, побързай на помощ и серия. Молим и Ти за всички останали, които са между нас, които не сме споменали имената им, а Ти ги знаеш. Помилвай ги, благослови ги, разреши проблемите им и серия. Роднините им, майките им, бащите им, бабите им, дядовците им, които са болни, децата им, изцери ги. Мило за сестра Ценка, мило за брат Янко, който е болен от коронавирус. Изцери го и помилвай го. Амин. И всички твои люди да бъдат благословени. Амин. Амин. Може да седнете, ако има. Да ви забравя. Миналия път ти ми постави някаква задача да говоря с сестра Димка от Добри за АЕС. Говори с нея, но тя ще трябва, да нещо още не ми е писано. Не знам. Аз си казах, че само съм един. Тя иска да прати ми пари, защото тия хора гладуват. Обаче Петка ви казва, че тия хора, тя им е намерила работа, но те не искат да работят. Бащата не иска да работи, иска да работи, защото е строител. Но зимата няма работа и наистина гладува. А сега вече може би има работа и намират работа. Но ние не можем да пращаме пари. Аз си казах, тя за това се разсърди. Ще пращаме продукти. Някой е гладен, ще му прати един колет, жито, боб. Какво беше там? Ориз, брашно, захар, брони. Портокали, лимони, един голем колет, да има коледа. Защото като им пратим пари, аз не знам, но аз знам такива случаи, които се купуват бира, купуват си алкохола, ние им пращаме пари за яде. И тя за това се е разсърдила, ама нема. Тя иска пари, а не иска да гладуват. Щом гладуват, ще им пратим продукти, да не гладуват. Но не искат. Еми, що бе искат, какво да правят? Няма нужда. Не им харесва. Защото има много родители, които децата им са наркомани и ги бият. Ето тая жена, дето пише тук за внука и че я бие, я тормози, давай пари. На пастир Зарев, тя може да ме чуе, Ева, дъщеря му, е тук беше го одрала, е така. Той дойде при мен и вика, виж какво направи дъщеря му. С ногтите, нали, има ногти на жените такива. Като каза, така давай пари за мен. Пастир. Какво да прави? Той не е виновен, ама. Обикновено родителите последни научават, че децата им са нали алкохолици и такива и наркомани. Последни научават, защото те се крият. Давай до там. Когато се молеше да се сели Христос във вас и излезеш там, така дойде благодат. Топлина. Да. Правец. Не помня имената. За правец там нещо се може. Да, да. Васил. Сега. Мария. И фотографските етелета вече ги нема.
Но в старите, когато снимката се изкара, я слагат на един особен нож да се обрязва, не знам да знаеш. Да. Е, такъв нож виждам, брат Петри, и нещо обрязва някаква снимка. Трябва нещо да отрежи. Гелотина се казва. Гелотина. Този нож. За Виолета, в който спомням няколко пъти, за Вили Стоянова. Да. Пак дойде благодаря. За сестра Нора, тази малката. Виждаме една калинка, брат Петър, ти е калинка, червя ли така? Калинка, а на кой е символ тази калинка? Какво правят калинки? Не знам, нещо чисто там е. Ядат листни въшки. А? Листни въшки ядат. Ядат листни въшки? А, трябва да ги почитаме тогава, да ги гори. Те некъде... Не са полезни. Дават някаква снимка в интернет в Америка. Едно дърво цялото покрито с калинки и хората там благославят Бога, че това е добро. Тия калинки, да опази дървото. Ние не знаем. За гергана, не знам до коя гергана става въпрос, обаче ясно виждам една мъжка обувка е така, черна, с връзки. Да си обува краката, да е топло на краката, да не ходи с модерни обувки. Кесове, по-топли. Но това беше мъжка обувка. А мъжка обувка, да я ви не знам. Щитовидите... Да не я настъпва по крака, тихо нещо. Като идите на гости, да не ярите с по колената отдолу под мацето, да мълчи. Щитовидите, жладите ги каза наведнъж. Да, три. Виждам такъв някакъв като първобитен лък, стрела и така опънат стои. Не знам какво ще означава това, това лък. Да не ги цели лък, не знам, не да говоря, това виждам това как знам. Така, за един мъж не себе не беше, което му жена му е премирила и той е съкрушен човек. Да, от на калинка си не. Не себе не беше, какво беше? Не се върли, къде там? Не. Добре ще бъдеш. Добре, няма значение. Ви брат Пете, ти виждаш, предполагам, е такава една чаша, виждам и си бутилка с вино. Както тук правиме за господата, обаче не знам какво е. Това го виждам като къде. Ако си пиваш, тогава, защото много хора казват, да пинеме да оталожиме мъката. А то тогава се получава още по-лошо. Временно забравяш и след като изтрезнеш става още по-лошо. Ако пива, Стефан ще му каже, че го събазва да има пиво. Любослав, не знам кой е този Любослав. Между другото, в Библията пише, дай на оне, който е в премежди. Обурче. Премежди, сикер. И това го знаят руснаците и по време на Втората световна война манерките са пълни с водка. И те като се наглътнат с водката и вперед и колко оцелеят, оцелеят. Значи в премеждие те го спазват. А който е умъчнен, дай му да пине чаша вино, за да забрави мъката. И аз знам, на село съм виждал на погребенията на най-близките, първо ги отделят да не гледат самото погребение и им дават да пинат по малко вино. Спазват го като ритуал, нали? Ама там е казано да пинат малко винце, когато погребаваш някой близък, нали? Много близък човек, за да може да забравиш малко. А по-натам пък еклесиаст казва, не се предай на мъката, защото всички сме смъртни и отдай дължимата почет на покойника, но след това какво да правим всички и ще трябва да минем и по този път. Абе, не искам да се оплояваме накратичко. Това да се прелива с вода и с вино, там гробът, какво означава това бъде? Когато преливат да ти върви. Като тръгнеш на... Не, гроба. А, гроба. Свещените се молят. Еми, това е символ на това, което отидаха мироносиците, за да несат
да помажат Исус с благоухание, вместо благоухание. Да, достатъчно, достатъчно. Вино и вода. Сега Любослав. Аз чух как да го опиша. Е, това е растение, брат Петре, виж какви са листата. Представи си, че листата са луца като на папрат и като на палм, такива. Сеш ли се? Е, такова растение виждам. На Бирослав. Такива палми. Не знам, цвете ли е, растение ли е, какво не знам. Това не е някакъв наркотик сам. Ей, гръстите. А? Гръстите, какво листа имат гръстите? Не възнам. А? Не възнам. Аз му казвам гръстите по-селски. Гръсти, знаеш кое? Това е коноп. Коноп. Майката, това е пътя не става има. Тесни и дълги. Сега ми хрумна. Няма да че, не е готов да го пази. И за Огнян и Петър, видението се повтаря. Свеж, ама като палец ми дебела, гори и една ръка така пази от нещо, да не е духни. За Огнян и Петър се принасят молитви, имайте търпение, Господ вижда и ще подейства. За Мариан от Добрич, който има атаки от магиосници. Виждам бяла крава. Не знам какво ще рече. За Йордан. Ами да се моли Господ да му припомни, ако има неизповядани грехове. За Вили Стоянова. Да си реши този спор с брат си, който е. И предполагам, че нещата ще се оправят. Няма спор. За Вили Стоянова няма спор. Е, добре де, въпросът е да... Това, какъвто е проблема? Какво има? Спор. Ма Вили Стоянова няма. Това беше друга сестра. Еми, добре, тази, която е... А, има Вили, още една Вили. Не Вили Стоянова. Има още една Вили, да. Да, тази, която е... Какво? Да си реши проблем. За Христина виждам бяло средно високо куче. Обикновена порода някаква, не е породиста. Не прави нищо, просто си върви ходи. За Теменушка, значи, понеже Пантелей вече втори път не идва, не знам какво става, не? Не съм освобождал. Но чувам часовник да тик-така, Теменушка на Пантелей съпругата. Часовник тик-така. Време. Има време за пълното. Да, да, има време. За братята и сестрите, които имат проблем с нервната система, тия болешки, изтръпвания по краката, по главите, където иде, опитайте се, ако можете да постите, защото при поста се успокоява първо нервната система, след това и храносмилателната. Даже едновременно става. И вероятно ще се оправите. Ако можете, казвам, ако можете, постете. За дрехите виждам свещеник в тържествени одежди. Служи явно литургията. Ами това е, Бог да ви благослови. Ами, Господи, молиме те, освети тези дрехи. Освети ги, когато бъдат положени върху телата, да се разпръснат всички болести, зли и нечисти духове. Молиме те за сестра Гинкия, за Димитър, за целия дом и род, молиме те за Антоанет, за неговите проблеми, молиме те, Господи, за пълно и царение на Северина и за всички други, които имат проблеми със здравето, молиме те за Пантелей и цари кръста му и царино, молиме те и за съпругата му Теменушка за пълно и царение. И ако някой от присъстващите сме го пропуснали, ще го докусти, благослови и цари. Освети тези дрехи, освети людите, които ще ги поемат и дай да се прослави името.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Мир в София. Амин. Мир в Израел. Амин. Мир в Йерусалим. Амин. Господи, мир в Йерусалим. Амин. Амин. Моля ви се, тишина. Тихо, тишина, има видение. Дали е важно стано. За първата жена, която от търговище с комата, едно като тея на ковалнята с чука, където куват. И изковава все характер. Да, така. За Виолета Стоянова едно дърво, което от всякъде се урязва. Не знам, всички клони почти урязва. Еми подкастра се, за да се оправи. Да, за този Алексей много от дървета, които са прецъфтяли, но сякаш на тях няма вече... Прецъфтяли, но не са вързали. Нещо такова. За Кристина една малка костенурка, която се показва и се крие така от време на време. И за дрехите имаше един лист и химикалка, което пише и някакъв като капломер така се... Това е. Да. Добре. До нови срещи.